Бенд, Орегон. Понеделник, 10 без 10 часа сутринта. Ние сме. Извинете, ще замествам ваш учител. Бихте ли ми казали къде мога да намеря директора? Благодаря ви. Помощ! Помогнете ми! Помощ! Синетел Филмс и Топ Видео Рекърдс представят един филм на Спиро Разатус. Клас 99-2. Заместникът. Участват Саша Митчел, Ник Касаветес. Размърдай си задника. Кетлин Дулани, Джак Найт, Грегори Уест, Рик Хил и други. Музика Ендрю Керестес. Оператор Дин Ленд. Сценарий Марк Седи. Режисьор Спиро Разатус. Какво правите тук, господа? Защо не сте в час? О, вижте, вие не знаете, защото сте нов тук. Днес нямаме часове. Класът е разпуснат. Кой ви е учителят? Защо класът ви е разпуснат? Защото е разпуснат. Буква по буква ли да ти го кажа? Р-А-З. Довърши си го сам нататък. Сега си свободен. Изчезвай. Врагът е пред мен и около мен. Мисията ми е луда. Смъртта е моята мисия. Мисията ми е луда. Смъртта е моята мисия. Мисията ми е луда. Хайде, хванете го. От режия. Накарай го да се чувства добре дошъл. Ще ви помоля за последен път да се върнете в час. They were just
Тръгнаха към класната стая току-що. Нали така, господа? Говори Гордън Аш, специален следовател от отдел за защита на учениците. След 2 години опорито търсене, обектът най-накрая е открит. Както е известно, всичко започна с плана на професор Форест да замени учителите с войници, андроиди, които ще преподават и при необходимост въдворяват ред. Тяхното извратено чувство за ред и дисциплина ги превърна в хладнокръвни убийци. Те приемат децата не като ученици, а като същински врагове. Смята се, че всички андроиди бяха унищожени заедно с техният създател. Какво чакаме, брато? Той е скъпаняк. Заместника ще го накарам да ни запомни. Ще ни запомни това копеле. Училищната политика е, че ти трябва да стоиш далеч от конфронтации. И по дяволите не пребива и учениците. Разбрали? Дисциплината е необходима, за да поддържа реда, а редът предпазва настъпването на анархия. Намери начин да се сдържаш, Боулин. Виж, ако президентът Клинтън разбере, че училищната политика се нарушава, ще трябва да те отстраня от длъжност. И още нещо, по някакви причини твоето досие е непълно и има нужда от допълнителна информация. Боклук. Чудя се, дали господин терминатор го ловят куршуми? Фактите сочат, че има андроиди, които може да се оцелели в подземен бункер. И Ромик 3 продължава да убива. Но не съществуват никакви техни снимки, следователно опитът за разрешаване на тази ситуация е безрезултатен. Обаче това, на което се натъкваме в последно време, е доста обнадеждаващо. Минути започва часа и стаите се заключват. Ученик, хванат да се разхожда по коридорите, ще бъде наказан. Благодаря.
Желая ви приятен ден. Мънроувил, Калифорния, сряда 9:05 сутринта. Котката. Тя ме удръска веднъж. Как сте, госпожице Маккензи? Какво правиш тук, Санда? Ти си отстранен от училище и не бива да идваш. Нали знаете, трябва да наваксам с домашните. Какво ще кажете да си убия малко времето тук? Изглеждахте жестоко в клина, с който бягахте тази сутрин. Не ме е страх от теб, Сандър. Така ли? Не. Разкарай си задника, нещастник. Грубото отношение и многото говорене са в стила ми, Рейзър. Ти и стил? Невероятно. О, подигравки и закачки ли пускаш? Да, точно така. Я си го начукай. О. Какъв хъплив отговор? А ти как си? Още от сутринта надуших скандал. И какво трябваше да направя? Да стоя там и да му позволя да те притеснява? Сандърс няма да ме нарани. Той не е толкова глупав. Не знам. Доста странен човек. Добре, тръгваме. Господин Рийс идва. Седнете, моля. Моля, седнете, казах. Заемете местата си и пазете тишина, защото идва учителят ви. Сядайте веднага. Казвам се Джон Боулин и замествам господин Рийс. Всички учители сте шибани маймуни. Не бях аз. Кой си ти? Кажи си фамилното, после и първото име. Денис. Не. Тилър Денис. Не знам с какво сте се занимавали до сега, но докато сте в моя час, момчетата ще се държат като джентълмени. Момичетата ще ни го духат. Освен това, очаквам от вас да си пишете домашните прилежно и четливо и да ги предавате на време.
Да, това е моят учебник, но не го направих аз. Мистер Тилър, отидете, моля, веднага в кабинета на директора. Отворете си учебниците и прочетете главата за колапса на японците в компютърната техника. Стълбище. Администрация. За всичко ли сте се погрижили през почивните дни? Да. Еми, не ти ли каза? Искам да видя ти какво мислиш. Просто... Скъпа, мистър Баут, когато го убиха, може би... Дайде да изплюйте камъчето. Хайде. Видя ли какво се случи със спортната зала с нощи? Щупени стъкла, изрисувани стени и твоето име написано навсякъде. Сега, значи ме обвинявате във вандализъм? Бих искал сериозно да помислиш дали ще свидетелстваш в понеделник против Сандърс. Това би ти развалило влиянието и репутацията на учител. Хората ще смятат, че ти даваш показания против него за нещо, което всички мислят за нещатен случай. Сандърс пъхна в раницата си пистолета, после я насочил случайно към корема на друг ученик и стреля. А ти искаш просто да забравя за всичко това. Но ти си единственият човек, който каза, че това не бе нещатен случай. Аз съм единственият човек, който го видя да скрива пистолета в раницата. Не мога да повярвам, че не виждате колко хитър и коварен е Сандърс. Това, което виждаме, че цялото училище ще се разпадне пред очите ни, и то заради теб. Дори в полицията ни си помръдват пръста. Те са убедени, че това, което се случи онази нощ, бе нещастен случай. Но това е лудост. Всъщност не съм длъжен да се оправдавам пред вас или пред който да било друг. Видях каквото видях. Ако проявиш малко разбиране, няма да ти навреди. Никак. Боже Господи, благодаря ти за подкрепата. Ще се видим после, скъпи. Нали? Обичаш да тормозиш хората, а? Ти му удари по лицето, шибано копеле. Извинявай, това имах предвид. Не трябва да имаш садистично поведение, особено когато не си трениран да го упражняваш правилно. Съжалявам, извинявай. Не исках да го правя. Помогнете! Пратих ученика при директора и нямам представа какво е правил на покрива. Окей. Добре, благодаря. Ще се върна пак, ако изникнат някакви въпроси, но както изглежда, това е просто един странен инцидент. Да се самоубиеш на пилона на знамето, много глупаво. Да. Да, много странен инцидент. Да се самоубиеш толкова млад.
Но всичко се случва на този свят, нали? Приятно ми е. Да не сте служили в специалните части? Не. Защото тук има едно поделение в случай, че сте заинтересован. Или не. Ваша работа. Всички, които желаят да заповядат събота на военните игри, организирани от Емит Грейзър. Имаш ли нещо против, ако седна? Ако ям толкова много, ще стана като прасе. Изразходвам храната бързо под формата на енергия, почти със скоростта на ядрена реакция. Исках да ти обясня за сутринта в класната стая. Ти вероятно си чул за процеса. Сигурно всички се прави, като казват да не свидетелствам. Не, не съм. Ако позволите на учениците да контролират ситуацията, резултатът ще бъде анархия. Всеки, който ти казва да не свидетелстваш, греши. Така ли? Да. Подготвиш ли се за военните игри тази събота? Да, всъщност идеята беше на приятеля ми Емит и той я предложи пред училищния съвет. В такъв случай бих искал да си предложа услугите. Поне, докато съм тук. Разбира се, ще бъде чудесно. Заповядай. Имаш ли някакъв военен опит? До някъде. Някъде от тук ли си? Не. Да не си бил инструктор преди? Не. Все едно. Ела при мен по-късно да ти дам информационен лист за събота. Ако съм прав в моите предположения, операцията, за която е пригоден този боен андроид, е да извършва масови убийства. Нека да проследим следващата му стъпка. Джена, не се ядосвай. Какво толкова ти каза Болдин? Виж, Емит, с какво те заплаши той? С работа след работно време или с какво, че си съгласен с него? Ще подкрепиш ли моето решение или не? Кажи. Казах ти, ще съм на твоя страна. Казах го, но не виждам да го показваш действията си. На мен ми е трудно да се боря срещу двама ви. Знам, по дяволите. Един човек просто ми напомни, че да свидетелствам е най-правилното нещо, което ще направя. Така че искам да знам на коя страна си. Права си, трябваше да му кажа да си гледа работата. Аз ще направя така, че постоянно доставаш да работиш след работно време, както ни наказваха, като бяхме ученици. Не знам защо ме харесваш, Джена. Ти си учител, а аз едва завърших гимназия, но не бих могъл да обичам някой друг повече. Знаеш го, нали? И мисля, че ми вярваш. Харесвам те, защото имаш добро сърце. И си прям. А това е много секси качество. Имаш най-готиния задник, каубой.
Андроидът е програмиран първо да проучи и следва способностите на врага си, а после моментално да го унищожи. Той е нетърпелив и не може да се въздържа, а когато се опита да го унищожат, е прекалено опасен. Изключително опасен. TDH край. Четвъртък, 6 часа сутринта. Ей, имаш супер задник! Сандърс каза, че ние с теб можем да се опознаем повече. Ходя, но тези гангстери не ме пускат. Помощ! Помощ! Госпожица Джени е нападната от един маняк. Помощ! Пуснете ме, гадняри такива! Но не! На нея и харесва май. Помощ! Ти не видя нищо миналия уикенд, Маккензи. Беше грешка. Инцидент. Нали? Маккензи. Ще трябва да взимаш по-сериозно това, което казвам, госпожице Маккензи. Няма да ти позволя да ме тикнеш в пандиза. Запомни го. Не мога да ти назнача постоянна охрана, Джена. Знам. Ще се оправя. Пази се, някои от тези момчета са много гадни. По-добре й помогнете, вместо да се извинявате. Вие сте много отскоро тук, за да знаете за училището тук и за условията. Вие май не разбирате какво става. Не я заплашват непрекъснато, а вие не предприемате нищо. Тя има нужда от помощ. Я почакайте.
Чила. Ще ме закараш ли до вкъщи? Трябваше тази сутрин да си в училището. Не мисля така. Трябва да отидеш. За да не си помисли Сандърс, че си се оплашила от него. Виж, не ми говори като на ученичка. Всъщност ти от колко време си учител? Повече от теб. Доста интересна книжка. Имаш ли нещо против да я видя? Произходът на войната. Преди лягане да я четеш. Книгата е много хубава. Не исках да кажа, че не е. Ще ми дадеш ли да я прочета? Обещавам да ти я върна. Добре. Любимата ми глава е мисията. Забранено. Как си, Емит? Здрасти, Дон. Сега ще дойде. Музея Томърс? Не, този уикенд сме затворени. Да, ще има частно състезание, разбира се. Между другото, какво е това нещо? К-33 защитна броня. Използва се от специалните части. Тежи по-малко от 5 кг. Водонепропусклива, устойчива на огън, осигурява защита срещу куршуми до 45 мм калибър. А също така издържа на нападение с нож, освен ако ножът няма специално острие, което да проникне между влакната, от които е направена. Но сега е малко старомодна. Дошъл съм да видя музея. Съжалявам, затворено е. Това е човекът от специалните части, за когото ти говорих, Емит. Ей, ти си му длъжник. Той помогна на Джена. На Джена ли? Нали я нападнаха днес сутринта? Тя не ти ли каза? Емит, чакай малко. Виж, Емит, нищо и няма. Форест, изобретател на защитната броня. Искам книгата преди събота или няма да позволя на тези деца да си играят на война тук. Утре обещавам ти, Том. Беше неволно. Няма нищо. Между другото, трябва да тръгваме. Много съжалявам за това, което ти се случи. Нещата се пообърнаха малко тук. Пази се. Добре. Джена. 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 Ще те убия, куче сине. Hey.
Добре ли си? Кой беше той? Не знам. По дяволите, Джена. Не се ядосвай толкова. Моля те. Бях си вкъщи, трябваше да ми кажеш. Какво би могъл да направиш? Не знам, но се чувствам глупак. Всички знаят, освен мен. Какво те тревожи повече, Еми? Това, че ме нападнаха или това, че не съм ти казала? Не знам нищо за тези неща. Но какво правеше сама там, по дяволите? Труден въпрос. Изглежда нямам достатъчно вълнуващи преживявания в живота. Ясно. Пак се шегуваш, нали? За всичко аз съм виновна, така ли? Трябваше да кажа на Сандърс да не убива това момче, ти нямаше да си толкова загрижен за всичко това. Може би трябваше отново да помислиш да свидетелстваш. Искам да кажа никой освен теб. Хайде, кажи го, давай. Хайде. Говори. Просто ме закарай вкъщи. Трябва да се отбия, да си взема нещата. Аз мисля, че не искам да оставаш с мен през нощта. Защо просто не ме заведеш в полицията, където мога да дам показания? Добре, както кажеш. Ще играем по твоите правила. Здравей! Обичаш да тормозиш хората, а? Хайде, изяж цигарата! Изяж цигарата, тъпанар такъв! Не е год да те мъчат и заплашват, нали? Хайде, давай, сега има възможност да се измъкнеш. Айс! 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 Проблемът с теб е по-сериозен, не е само твоето поведение. Сега ще трябва да направим нещо, да поправим нещата. Пусни ме! Пусни ме! Това е твоето наказание. Часовете. Моля те, искам да остана сама сега. По дяволите, Емит, остави ме на мира, не мога да бъда с теб. Сега се връщам. Възможно е съществуването на сериен убиец. Това за какво се отнася? Не трябваш ли да кажеш на Болдин за това? Получаваме ги непрекъснато. Обикновено ги хвърлям.
Сериен убийц би било най-интересното нещо, случило се в този град. Е, знаеш какво искам да кажа. Страхувам се, че не знам. Не мисля, че интересна е думата, която бих използвала за описание на сериен убиец. Стой далеч от моите неща. Това е официален документ. Не е за обикновени граждани. Вървя по пътеката в тези обувки, без тъга и съжаление, докато не изпълня мисията си. Смърт е моята мисия. Мисията ми е луда. Врагът е пред мен. И около мен. Добре, Буклук такъв. Няма да се лигавиш повече наляво и надясно. Чуй ме внимателно. Ако пипнеш Джен още веднъж, си мъртъв, разбрали? Добре. Петък, 8 часа сутринта. Ей, Емит, готов ли си да тръгваме? Здравей, Том, идвам. Том, това не е оръжие. Трябва да ги изчистим. Какво? Да ги напълним с боя и подготвим за играта в събота. Хайде, тръгваме в подземието. Чакай малко, по-бавно, направо ме скапваш под дяволите. Thank you. How far? Къде е караваната? На половин миля? Да. Не знам, децата няма да могат да я намерят. Не могат.
Бетонно подземие за дървена врата? Да, сега ще го видиш. Ей, Емит, с нощи телевизия ли гледа? Добре, посплаших Сандърс малко и какво? Ти нали си вършиш добре работата? Какво искаш от мен? Какво да правя? Издирваме Айс, а Сандърс не можем да го арестуваме за нещо, което не е направил. Много неща има тук. Това е от военния музей. Ей, колко имаш от тези защитни жилетки К-33? Бих могъл да използвам една от тях. Малък размер са и няма да ти станат. А това какво е? Там не го пипай. Това е уред за унищожение. Като го включиш и край. Искаш да кажеш, че не можеш да се изключи? Да. Мина ли ти любопитството? Хайде да вървим. Хайде. Здрасти, как си днес? Искам да ти кажа, че книгата, която ми даде, е много интересна. Изглеждаш изненадана. Да ти кажа честно, исках да те питам нещо за посвещението в тази книга. Не знам, купих я от магазин за стари вещи. Познаваш ли Рейли Кеннер от някое друго училище? Не. Да хванем Емит. Убеди се и доведи нашите тук. Подай ми скенера да засека номера на тази кола. Дяволи, Темит. Май обичаш да си играеш с огъня. Как влезе? Бях се замислила за нещо и не те видях. Чух, че са арестували Емит за убийството на момчето, което ме нападна, и да ти кажа честно, мисля, че напълно възможно той да го извършил. Страх ме е. Много ме е страх. Не знам какво да правя. Не съм сигурен дали те разбирам. Няма значение. А сега трябва да отида до следственото да го видя. Ще дойдеш ли с мен?
Докторът каза, че е изгорял просто така, без никаква съпротива. Искам да видя Емит. Няма такава възможност. Защо? Защо мислиш, че е вътре? Заради мен. Аз съм виновна. Виж, ако той го е убил, не го е направил заради някой друг. Вие казахте, че е било нещастен случай. Вашият син Рейви, госпожо, просто е паднал от колелото си. Рейви Кеннър е мъртъв. Извинете, шерифе. Човекът, когато арестувахте за убийството, какво ще кажете за него? От колко време го познавате? Кой сте вие? А и не мисля, че случая с колелото е самоубийство. Човекът, когато арестувахте, учител ли е? За какво говорите? Учител ли е, попитах ви? Не. Хей, чакай малко. Чакай! Диди Еш. Ей! Какво става тук? Трябваше да се уверя. За какво говориш? Малък експеримент, шерифе. Благодаря за сътрудничеството. Няма да забравя това, Том. Знам, че си бесен, Емит. Но не можех да рискувам. Наистина съжалявам. Между другото, Джена е тук. Ще отпратя, ако потърпиш още 5 минути. Емит, свободен си. И аз щях да се чувствам като теб, ако прекарам една нощ тук. Чакай малко, става късно, дай да те закарам. Хайде, Емит! Емит, изчакай! Полицейско управление, добър вечер. О, здрасти, скъпа. Какво казваш, че правиш? Ами тогава спри да надничаш през прозореца. Трябва да настигна Емит, боже мой. Не съм казал, че Емит е по-важен от теб. Спокойно. Джена! Ти къде изчезна? Няма значение. Радвам се, че дойде. Дойдох да си взема книгата. Мислех да се откажа да я чета. Нещата толкова се объркаха напоследък. Емит беше обвинен, че е сериен убиец. А по същата логика, можеха да обвинят теб или мен. Преди всичко и двамата сме учители. А и познавахме учениците, които умряха. Ти дори познаваш Рейви от предишно училище. Казах ти, че не е вярно, не го познавам. А сега може ли да си взема книгата? Много е вдъхновяваща. Благодаря, че ми я даде да я прочета. Чувствам се по-добре и знам какво да правя. Може би си разбрала книгата, защото чувството ти те кара да правиш това, което си длъжна. Не знам. Дори не съм сигурна, че искам да съм учител повече. Въобще... Да не говорим за това. Да
правиш това, което си длъжен, не винаги е лесно. Никой не разбира това по-добре от мен. Следното предупреждение. Не свидетелствай, кучко. Фак, мама му стара. Джена? Джена? Джон? Джена? Джена? Емит? Емит? Джена? Добре ли си? Кой беше? Сандърс? Остави я на мира. Не знам кой беше. Никога не съм го виждала. Това значи ли, че няма да предявиш обвинение? Не искам да предявявам никакви обвинения. Не искам да свидетелствам. И не искам да отговарям на никакви въпроси. Всичко свърши. Това е. Искаме утре на тези игри. И искам всички да се съберем тук до вечера. Знам точно какво да правим и как ще го направим. И ще го направим. Добре ли си? Да. Извинявай. Няма нищо. Thank you.
събота, 9 часа сутринта. Подява ли те, Сандър? Съжалявам. За всичко аз съм виновна. Не, виновен е Сандърс. Учениците започват да идват. Къде са ченгетата? Защо се ги няма, когато имаш нужда от тях? Успокой се. Ще дойдат. Първо се появява Джон Болдин. После ученици започват да умират. Престрелка пред вас. Джон изчезва. Може би виновният въобще не е Сандърс. Стига, Емит. Защо тогава ме скри в къщата, ако искаше да ме убие? Не знам. Просто за да изчезне. Не ти ли изглежда странно? Отборите. Кой се чувства настроен за бърза и лесна игра? О, не. Не искаме. А какво ще кажете за един лут и дълъг купон? Гъзът ти е мое, момче. Всичко трябва да изглежда като инцидент. Ние никой няма да се занимава с нас. Тя от отбора на розовите. Затова вие, зелените, ще атакувате партньорите й. След това ще се погрижите да я повикате някъде настрани. Уж някой е ранен. И след това ще я върнете тук и ще я довършим. Това е реферът. Всеки, който стреля по него, автоматически е дисквалифициран. Когато чуете свирката, значи, че играта е свършила. Не ме карайте да ви търся. Използвайте мозъците си. Ако някой случайно надуши какво правим, убийте го. И никаква стрелба. Носете си лентите под лакета, да се познаваме. Разбрахте ли? Хайде, отборите, тръгвайте и започваме! Розовия отбор. Нещо искате да питате? Да го направим. Доста добре, треньоре. Да беше взел и ти един защитен костюм. Не мисля, че задникът ми ще се побере в него и ще умра от студ. Шерифе, отговорете! Отговорете! Тук шерифът. Помните ли си онзи федералният агент? А, да, но не се грижи за него. Преди 2 месеца просто са го изритали от службата. Мислили го за психически неустойчив. Нощи загубих следите на андроида. Знам поведението на тези андроиди. Това е прекрасна възможност да се извършват масови убийства. Значи знам къде е. И Бог да ми е на помощ.
което... Надявам се, че знаеш силата на това оръжие. Заредено е със специални куршуми, дори и ти не можеш да оцелееш. Хвърли автомата. Не съм твой враг. Просто искам да говоря с теб. Хайде, давай, няма да те каня повече. А първо ще стрелям. Каква работа имаш тук? Класическо оръжие с максимално добри възможности. Откъде го взе? Виж, когато разбрах, че съществуваш, реших да направя всичко, за да те намеря. Двамата заедно ще създадем армия от андроиди и ще останем в историята. Ти ще ме унищожиш ли? Единственият ни е останал андроид от серията 7. Разбира се, че не. Ще направя копия на теб. Първо трябва да си завърша мисията. Добре, добре. Форест е абсолютен гений. Дори туировката ти е направил. Сега аз ще те прекара, тълчи. Чакай, това е по правилата. Между другото свиря на играта. Тук около един или два чевача. И как разбрава бяха? Видях ти. Бях си набелязнах на него. Ай, Луис Марк, защо винаги си набелязва мой пари? Стой тук, сега се връщам. Госпожице Мади. Госпожице Макензи, елате. Бърз би. Елате. Бях чердията. Трябваше да кратите, бата щома, добелязахте точка, дволено да стреляте. Донесигур, дилифициран, отборът бъде наказан. Джена! Къде?
Моят несталните част. Нахото несталните част. Нахото не цели. Нахото не цели. Нахото не цели. Другото ще те оцели. Ще те оцели. Тук, тук, тук. Става тук. Разбира какво става. Там, хай. Там, хай. Ето, ето тук. Да свърши. Да свърши. Да свърши това завини. Свърши това завини. Прави го. Те поклети. Мечелихме. Прави го. Те поклети. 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 Мечелихме. Мечелихме. Сме. Печел. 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 Макензи. Махи. Какво става? Това е това. Това е И вървите, вървите. Е момента тук като... Момента тук като инцидент. Аж на инцидент. Аж на ровида. Аж на ровида. Don't you ever get, yeah.
Да, вие. Мърс, я. Мърс, мърс, я. Шибана ми.